това насилие от монополистите, ето, искат да качат цената на водата отново. В София са планирали цената на водата да стигне 8 лева за кубик. Рано или късно ще тръгнат да ви съдят за неплатени сметки, за неплатени дългове, а умишлено ни вкарват в задължения. Тогава попадаме в лапите на съда, който изпълнява поръчки, съда, който получава комисионни. И най-накрая ще ви пратят при частните съдебни изпълнители, изхвърлени на улицата, без дом, без средства. Това е екзекуцията, която българските съдилища по всички институции извършват. По всички инстанции. От районните съдилища, през окръжните, градския съд в София, до върховните съдилища. Ние сме тук пред Върховния, пред Висшия съдебен съвет и искаме среща с тях. Искаме да ги поканим доброволно да изпълняват Конституцията и законите на Република България. Те не ги изпълняват в своята си дейност. Ако не ги познават, мястото им не е на съдии. Ако познават законите, но умишлено ги нарушават, то те са за затвора. Отново ги каним доброволно да изпълняват законите и Конституцията на Република България, а също и европейското право.